Как сте, момчета? Покажете смелост в лицата! Ах, болни бе! Направо сме на плажа! Ай, клипче, клипче! Какъв плаж сме? На гръцки! Стоене, кажи нещо! Лъже, всичко това е макет. Това е... На син екран сме, на син екран, нали? Лодката е метафорна и отзад фона е макет. Всичко е макети, макети е това, да знаете. Филма е на Спилбърг. Нали? Ти има ли как да се настрои да снима с най-висока честота, най-хубаво качество? Сигурно има, не? Сега, стоп.